Здравейте, аз съм Вили, това е Стели, ние сме екипа на Revolution. Преди повече от 6 месеца стартирахме си много луд проект. Решихме да направим социална мрежа, в която хората отбелязват кога, къде и с кого са правили секс, като сканират QR кодове на гърба на презерватив като този, само че не Durex. За съжаление, все още са лидери на пазара, защото не успяхме да излезем на него. Какво точно ни се случи в тези месеци? Стели ще ви разкаже малко повече детайли. Всъщност няма да навлизам в детайли, ще ви кажа само кои бяха най-големите ни успехи. Първият от тях беше факта, че се включихме в състезанието на 3 челендж на Start Smart и естествено спечелихме първия етап. Също така успяхме да наберем доста хора, които имаха желание да станат наши бета-тестери. И изготвихме бета версия на продукта, но така и не я пуснахме на пазара. Един, може би, от най-големите успехи беше фактът, че влязохме в 25-те шортлистнати отбора на Eleven. Но защо не продължихме работа и какво се случи? Да, защо Revolution беше нашия първи фейл в стартъп средите. Какво стана? Извлякохме си 3 много важни урока. Първия, най-важен е, задължително трябва да знаеш преди да започнеш да работиш по стартъп проект, имаш ли в екипа си необходимия ресурс. Много важно. В нашия случай с Тели ние установихме, че ние работим повече на повърхността на продукта. Тя като дизайнер, аз като пиар, повече го промотирахме и продавахме и разпространявахме, отколкото да работим върху самата платформа, върху user experience в нея, както и да разгледаме повече от какво се нуждаят потребителите й. Това беше първата ни грешка. Не я правете, ако можете. Второто важно нещо, втория ни урок е задължително трябваше да валидираме продукта. Ние не го направихме на време. Не пуснахме първо бета версията, колкото и несъвършената е тя, за да могат хората да ни върнат необходимата обратна връзка за това какво се случва с нея. Ние твърде дълго разказахме за продукта и твърде късно решихме да пуснем бета версия. А добри не го направихме. И третия най-важен урок. Мотивацията къде е. С когото и да сте в екип, винаги сверявайте с него къде сте в мотивацията си. Така, ако двамата в един момент се окажете немотивирани, както беше в нашия случай с Тели, ще знаете на време, няма да губите времето си. А ако единият се окаже мотивиран, той ще има време за реакция и да потърси човек, с който може да продължи работата си. Това са нашите 3 много важни урока, с които може би ще стартираме следващото успешно нещо. Този път най-малко ще го пуснем на пазара, така че останете във връзка с нас. Може би идват добри неща, дори да не са презервативи с QR кодове, колкото и да са готини. Благодарим много!